Тук достигаме до онзи момент, в който ръкохватката на едноръчното оръжие се увеличава и се получава известния така наречен дълъг меч или меч ръка и половина. Но дългия меч е характерен с това, че може да се използва само с една ръка, което разбира се не е толкова лесно като едноръчния меч, но има достатъчно място да се сложи и втората ръка. И като цяло, затова се нарича дълъг или ръка и половина. Това коренно променя функционалността на меча. Естествено, силата на удара, нанесен с две ръце, е много по-голяма, отколкото с едноръчно оръжие. Разбира се, както винаги, всяко нещо има своите плюсове и минуси. И най-интересното при този чудесен образец е факта, че първо той е някъде, може би, от края на 14-ти, може би първата четвърт на 15 век. Най-интересното е, че той е изключително добре балансиран. С други думи, в ръката се усеща като едноръчно оръжие, достатъчно динамичен и бърз е меча в ръката, но разбира се, може да се добави и втора ръка, което го превръща в много сериозен и тежко удрящ, така да се каже, инструмент. Изключително многоспектърно оръжие, поради именно този факт, че може да се използва и с една ръка, и с две ръце, което означава, че е достатъчно удобно и за употреба на земя, и за употреба от кон. Тоест много универсално оръжие, което не случайно става емблематично и изключително характерно за този период, нали, от 14-15 век, 16 век дори, в своите различни разновидности, разбира се. Последното, което искам да кажа е, че като изключиме допълнителна част от ръкохватката, можем да видим, че той е много близък до предишния меч. И това всъщност обуславя и тяхната близка функционалност. Отново се връщам на идеята, че мечовете се делят ергономично на мечове, които се използват с една ръка и с две ръце, и оттам нататък всички детайли по този спектър. Така че много интересен образец, който, както казахме, дава един много широк технически спектър като оръжие на своя собственик. Тук имаме един изключително характерен представител на понятието дълъг меч. Бих казал така архетипен отново. Това е тип 17 по класификацията на Окшот, който сам по себе си носи тези характерни черти на относително тънък профил на острието, къс канал в началото, след него имаме хексаграмна структура и сечения и накрая имаме ромбоидно сечение. В същото време, може би е трудно да се забележи на камерата, но дебелината всъщност и посечението на този инструмент е много сериозна. И на практика това е необходимо, тъй като има относително тесен профил. С други думи, когато видим относително широко острие, трябва да знаем, че то вероятно е относително тънко, а когато гледаме тясно острие по профил, най-вероятно то е доста дебело посечение. В надпреварата между нападателното и защитното въоръжение винаги т.е. хладното оръжие се е борило в кавички срещу доспехите, които са се носили. И в линията на развитие на историческия период оръжията са се адаптирали именно към това, с други думи да могат да преодолеят слабите места в доспехите за съответния период. И този меч, който е отново от същия период, като предния, който гледахме, от средата на 14 до към средата на 15 век, вероятно, би могло да се каже, че един прекрасен образец, в който неговия деревен майстор-ковач и автор се опитал по един съвършен начин да съчетае тези две функции на сечене и мушкане.